И така, скъпи приятели, да посрещаме тези 250 деца, аплодисменти за тях, тези възрастови групи 5, 7, 7, 9, 9, 11, 11, 13, 13, 15 и 15-17 години, които ще бъдат строени на зеления килим. Преди официалната церемония, официалната част, днес, в четвъртия ден, 7 месец на лето 2016, Дряново и Царева Ливада посрещат Милан Джуниор към този невероятен футболен форум, който българските специалисти са блокирани от българските треньори. Ще се дълват през тези 7 дни на зелените килими в Дряново, стадион Локомотив и стадион Царева Ливада. Един от тези палавници в 5-те групи ще има уникалния шанс да застане на зеления килим в Италия, в Милано, на Сан Сиро. Така че да пожеламе успех на всички, които ще вземат участие в този форум, в този камп. Милан Джуниор камп, Дряново 2016. Добър ден на всички, ви казват Тей Джорджово. Добре дошли в Слънчево Дряново преди официалната част, официалната церемония. Добре дошли на всички родители, близки, познати и въобще. За целият камп ще имат уникалния шанс всеки ден да получават безплатни сладоледи от Изида, които са наши страхотни приятели, сладоледите Изида. Всички деца в Милан Джуниор камп ще получават безплатно по време на целия камп сладоледи от Изида. В лицето на господин Валерий Димитров, Крим, нашите страхотни приятели Крим, които са абсолютни специалисти в България и в Европа. Интерком Валорен завод Дряново. Да благодарим на Интерком Валорен завод Дряново, господин Шверко и господин Качамарков и господин отново Валерий Димитров. Корпорация развитие, където тук някъде трябва да е вече и господин Александър Александров. Още едни големи приятели на Дряново. Изворната вода Балдаран, които пък всички деца по време на целия камп ще могат спокойно да си отоляват своята жажда с изворна вода Балдаран. Благодарим на Балдаран. Албена, курортен комплекс Албена, тук в лицето на Краси Станев и Марги Тодорова. Благодарности към целият екип за тези, които подадоха ръка. ВС от град Дряново. ОЗК за страхователна компания Роксман, Ултралукс и Боряна Груп. Радостта и гордостта на Дряново, двете водещи фирми в България и в Европа. Ултралукс и Боряна Груп. Сладкарница Елина, благодарности към фирма Те от град Трявна. Фирма FMG, тук лично благодарение на господин Павел Кисьов. Фирма Тисина в лицето на господин Николай Дянков, който е още един неразделен партньор. Фирма Италгрен, също наши страхотни партньори. Виждам, че вече си проверявате вашите телефони. Има бежичен интернет на стадион Локомотив, т.е. с парола стадион Локомотив, и трябва да благодарим на фирма Боряна, които ни предоставиха бежичният интернет. Виваком, Мандра Сарая, пицария Неаполитана от град Дряново, Парк хотел Дряново, ловна резиденция село Скалско, комплекс Дряновски манастир, почивна станция Поп Харитон, хотел Царева Ливада в Царева Ливада, комплекс Куклите, където са настанени части от италианските и българските специалисти, хотел комплекс Асеневци в Царева Ливада, хотел Олимп в град Дряново, фирма Дани 2006 ЕОТ, фирма
Олимс ЕОД, фирма Карамихов ЕОД от град Дряново, фирма Експрес БД в град Дряново, Ники 75, благодарности и още на нашите партньори, които популяризираха през последните 6 месеца Милан Джуниор Камп Дряново 2016, а това са Лайв Спорт, Топ Спорт, Народен спорт, България утре, Дряново.нет, новината БГ от Стара Загора, Зола Нюс, Еп.бг, царят на медийното, на медийното Капобиянко. Ето този специалист, който ще ни радва и ще учи децата на новата магия в лицето на голямата институция Милана Борисвети за Адриано Капобиянко. Ето го и Лоренцо Креста. Федерико Мазола е следващия треньор, който го каним при нас. Федерико Мазола. From Italy, Милан Junior Camp 2016. Още аплодисменти за него. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, скъпи момчета, скъпи футболисти, да ви представя следващия специалист от школата на Милан, Матия Лорини. Вашите аплодисменти за Матия Лорини. Още един от специалистите, който вече при нас в Дряново, Милан Джуниор Камп Дряново 2016, Давиде Сакрамати. Още аплодисменти за Давиде Сакрамати, скъпи приятели. Патризио Билио. Това е тежката артилерия на Милан Джуниор Камп, аплодисменти за него. Това е човека, който отговаря за всички треньори от школата на Милан, който е наш специален гост, Патризио Билио. Уважаеми дами и господа, скъпи приятели, скъпи футболисти, скъпи дами и господа, Доменико Скамардела е следващия треньор, който посрещаме. Доменико Скамардела и треньор на вратарите Роберто Лана. Роберто Лана. Алфредо Карамели. За всички, които са тук, националния отбор и още в много школи, който е наш специален гост в Дряново, треньор на аматьорите на българския национален отбор, абсолютният спец Краси Манолов. Държава аплодисменти за него. Голяма визита, Краси Манолов е вече при нас. Едно от имената, което вече е абсолютен залог в школата на Дряново, това е Петър Кръстев. Големият специалист при децата, Петър е при нас. Добре дошъл. Благодарим ти. Още аплодисменти за един от лютуците в нашия регион, Габрово, Велико Търново, Дряново. И треньор на Ян Търгаброво, както от школата на Дряново, Петър Кръстев.
Ной Митев, който е при нас, аплодисменти за него. Още веднъж да кажем, че тук са Георги Гатев, Мартин Дойчев, Росен Филипов. Моля да излизате по крачка напред. Георги Гатев, Мартин Дойчев. Още един спец е при нас. Роската Филипов, Мирослав Гавазов, Десислав Бошков, Николай Колев и естествено вратаря на треньорите Стойчо Ганчев, който ще бъде неразделна част от вратаря на треньорите на Милан Джуниор Камп, Роберто Лана. Аплодисменти за треньорските щабове. Мили деца, уважаеми родители и скъпи гости, започва церемонията за откриване на Милан Джуниор Камп Дряново 2016. Той е организиран от община Дряново и Доминант Спорт Груп, единствен и основен представител на всички спортни мероприятия на Милан за България, Русия, Казахстан и Турция. Проектът Милан Джуниор Камп стартира у нас през 2011 година. За първи път обаче футболната академия излиза извън столицата и за домакин на събитието избран градът на Колюфичето Дряново. От 4 до 10 юли по време на 7-дневния лагер община Дряново ще бъде място за незабравими футболни изживявания. 238 български деца от 5 до 17 години днес са тук, за да прекарат една незабравима седмица, наситена с професионално организирани тренировки, забавления и приятелство. Вашите аплодисменти за нашите талантливи български деца! Гости на церемонията са господин Асен Марков, заместник-министър на младежта и спорта, господин Николай Сираков, областен управител на област Габрово, господин Георги Маринов, началник на регионален инспекторат по образование Габрово, господин Тодор Георгиев, председател на Общински съвет Дряново, господин Ивайло Рачев, управител на Доминант Спорт Груп София, господин Станислав Генчев, патрон на Милан Джуниор Камп Дряново, господин Проданов, народен представител от политическа партия ГЕРБ, приветствие ще поднесе инженер Мирослав Семов, кмет на община Дряново. Уважаеми господин заместник министър, уважаеми господин областен управител, господин Проданов, уважаеми гости, мили деца, скъпи родители! Огромно удоволствие е да съм тук пред вас в навечерието на този празник, който съм сигурен, че ще се случи.